Първолаците ще носят по 5-6 кг на гърба си всеки ден. Петокласничка написа жалба заради тежките раници. Експерти, правила и съвети, а накрая препълнени раници. А вие знаете ли колко тежи една ученическа раница? Колко тежи раницата ти? Много. Може да я премерим? Пет килограма и 800 грама. Здравей, може да помера раницата ти? Да. Пет килограма и 800 грама. Колко тежи нашата? Едва 11 грама. Ние сме ученици от 10-я клас към Средно училище Христо Ботев в град Ихтиман и открихме проблем, свързан с образованието, но сме тук, за да предложим решение за преодоляването му. Нашият проект се казва EduTech Flash, а името му обединява обучението, технологиите и пренасянето на информация на флаш памет. Същността на идеята ни е да заменим тежките ученически раници с иновативна флаш технология, на която ще бъде качен целият учебен материал в дигитален формат и която ще може да се използва на смартфон, лаптоп или електронна дъска. Обучение маркетингово проучване установихме, че досегашните решения на проблема, а именно повече шкафчета в класните стаи, носене на таблети или лаптопи, не решават напълно проблема. Освен тежестта, те добавят и обем в ученическият багаж. EduTech Flash може да се побере всичко необходимо, а тя се побира в несесер или портмоне. И най-важното, тежи едва 11 грама.